Добър ден на всички. Значи, бяхме решили да снимаме неща, нали, които се правят, които са такова, ама да ви покажем тук едно прасе имаме. Ево, вижте го хубаво. Глеца. Вижте, лазе, дръпне го малко тук. Глеца, значи това е шпакловка, нали, сещате се? Така, това е шпакловка, гледайте колко сме измахнали. Нали, това е шпакловка. Нали, това е, вижте тук е шпакловано, плат. Има и мрежа за изолация. Така, виждате ли мрежичката за изолация и така? Да. Лазе. Добри майстори са, бе? Така. И сега тук дяламе. Ще извадим прасето, не е страшно. Ще го съдереме. Тая лодка по принцип е за смяна на балони. Нали? Да ви кажа честно, че плата е много хубав. Не е била за смяна на балони. Нали? Не е била за смяна на балони, но... Така, той тук има, тук си има, вижте, тук си имаме шпакловки направено, да. Абе, почти цялата лодка са шпакловки. Да. Гледайте. Салам, майката, салам! Санчо! Салама, Санчо! Салама! Така. Значи, по принцип лодката е била за, нали, за прилепване на балони, нормално. Нали, старичка е, не е нова, ама чак пък да ги сменим целите балони заради тази глупост. Но ще ги сменяме. Какво да правим? Да. Така е. Ама продължаваме там с дрането. Така че Ласко не мога го фана в кадър. Ето, той дере прасето. Кожата ще я провисаме и тук на стената. Да имаме. Нали, за напред. Да. Така ще е, хора. Значи, кратки видеа ще правим, защото дългите нямаме време. Да. Пак да покажем. Чакайте, че така не се вижда. Така, какво се виждаме? Парасенцето. Така, значи тук има 1, 2, 3, 4... Не знам. 8, 9 слоя лепило. Тук и даже вижте. Тук е лепено. Значи лайсничка тук няма лайсничката отрязана. Да. Лайсничката няма отрязана. Най-ма кефише Ласко, както каза, да ви покажа. Така се прави. С мрежа за шпакловка. Изолация му и майката. Да не е студено на лодката. Добре. Да. Шпакловайте ги. Няма страшно. Ласко им разбира тук. Дере ги. Да, дере ги. После и парите взима. Да, страшно. Въртай, Лазе. Първо един път взимаме за дране, втори път взимаме за направата. Правилно. Айде, хора. Продължаваме да дерем и ни. Да.